Бихме искали да ни кажете какви са промените настъпили в общината през последните 10 години. А, в инфраструктурно отношение промените са сериозни. А, Няма да влизам в подробности или изброявам какво сме направили, но само ще кажа, че община Челопеч и село Челопеч стана едно от най-атрактивните селища в района, като място за живеене. Така че доста сме направили в тази насока. Най-основните работи са подмяна на водопровод и канал, асфалтиране на улиците и ремонти на общински сгради и паркови зони, както и центъра, разбира се. Кои са проектите финансирани от Европейския съюз, които А, са развити в общината ни? ами, не са малко. Голяма част от водопроводи и от канализационната мрежа са финансирани с европейски средства. Разбира се, парк Кормиш ремонт е направен с европейски средства. Енергийната ефективност на основното училище е с европейски средства. А, Няколко от първите улици, в 5 или 6 улици, които също бяха направени, асфалтирани и реновирани с европейски средства, както и пътя към Карлиево и към Църквище. Това също са а, проекти, които са финансирани с евросредства. Има и по-други, по-малки, но това са така в общи линии най-грандиозните. Какви европейски проекти се работи в момента? В момента се опитваме да спечелиме проект за довеждащ водопровод по програмата за селските райони. Стойността е около 1,5 милиона с ДДС. Идеята е да подмениме тръбата, която от водохващанията довежда водата до пречиствателната станция. По този начин ще намалиме загубите, ще си гарантираме качество на водата и вече в следващите няколко десетки години няма да мислим за този проблем. Ще решим. Така че в момента това е проблема, който е приоритетен. Разбира се, подготвяме се за след като отворят други мерки, да кандидатстваме с паркова зона около язовир Качулка. Ще видим дали ще успеем да получим финансиране за разширение и реновиране на читалището, като тази сграда също ще стане част от читалищната собственост. Ще разширим салона. Подготвяме също така няколко проекта за паркови зони и зелени площи в селото. И какво друго интересно? За сега е това, въпреки че ние постоянно така, генерираме нови идеи, нови проекти и работата е изключително динамична.
Какви са бъдещите перспективи на общината? Какво още трябва да се направи, в каква посока да се работи? Ами, няколко са основните така, цели, които трябва да постигнем. Първо, в инфраструктурно отношение трябва да довършим водопровода и канала и, разбира се, да изградиме газопреносна мрежа по улиците, за да може, когато газовата тръба, така се каже, дойде към нашия район, ние да сме готови да можем да се включим. Това е задължително. След това трябва да довършим идеята за автописта, като по този начин се надяваме да станем атрактивни туристически атрактивни за този вид любители на този вид спорт по-точно. Задължително ми се ще да развием и привлечеме външни инвеститори, които да инвестират в създаването на фабрики, малки цехове, с което да осигурим допълнителна работна ръка и когато рудника затвори, да имаме други предприятия, които да заместят неговата липса. Също така се надявам да развиеме образованието, средното образование, като по този начин ще привлечем млади хора от страната и ще направим известно нашето място. В сферата на туризма и леката промишленост. Има и още един лъч, който трябва да се развие и това е образованието на хората. Да завършиме изграждането на гражданско общество, да създадем отговорност в хората и чувство за висока цена. На база не само на правата, които им даваме, а на база и на отговорностите, които те трябва да имат, за да може едно общество наистина да функционира качествено. И ако успеем да направим тези неща, вече накрая, като за десерт, е хубаво да инвестираме в зелени практики, т.е. енергийно ефективна община, т.е. намаляване максимално консумацията на горива и енергии, които са конвенционални, т.е. електричество, въглища, дърва, и замествайки ги с природни за възобновяеми енергоизточници. Ако успеем и това да направим, мисля, че ще имаме сериозно и щастливо бъдеще за нас и за вас в Челопеч.